Аз съм родена в Родопите, в Асеновград и съм израснала там. До 14 годишна възраст съм учила в основно училище в Наречински бани, след което имаше един период, в който мама много упорито ме водеше на солфеж, китара. Слизахме до Асеновград почти два пъти се в седмицата, за което беше за мен много така тежко време. За едно дете, вместо да играе, то започва да учи и да допълнително да полага усилия за работа. Но така или иначе майка безкрайно, безрезервно вярваше в това, че аз трябва да стана музикант, въпреки че хората около нея казваха, абе остави, а тя няма да успее като музикант, няма да се случат нещата. Но така или иначе, след дълги усилия от страна на мама, аз кандидатствах в музикалното училище в Широка лъка и бях приета на първо място от целия списък, от всички кандидатстващи. За мене беше голяма изненада, защото аз до тогава не проявявах кой знае какъв интерес личен към музиката и към пеенето. Единственият ми интерес беше, че моя вуйчо свиреше на родопска гайда и аз просто исках да бъда с него така като дует да пея. Това беше единственото ми желание. Но в процес на време, в момента в който постъпих в музикалното училище и там започнаха да текат 5 години от моето музикално обучение, започнах да харесвам певиците, започнах да пея различни фолклорни области, нещо, което много така стриктно се изисква в музикалното ни училище. Запознах се с различните фолклорни области и някак си започнаха да ми се отдават като изпълнение песните. Това още повече ме заинтересува и лично започнах сама да сядам и да изкарвам песни, да уча песни. Не на последно място, разбира се, така много важна роля играеше и преподавателът, който ми беше. Това беше една прекрасна жена, Анка Кушлева, която безкрайно обичам и уважавам. Научи ме на много неща, научи ме как да съхранявам българския фолклор, как да изкарвам песни, как да кажа всичко онова нещо, което е важно за един творец, за една певица да съхранява, да пресъздава и не на последно място и да обучава.
периода, в който учих и завърших в средно музикално училище в Широка Лъка, е много важен и така изпълнен с много хубави усмивки и спомени. Разбира се, музикалното училище е едно от специалните училища, в които се прави подбор на децата. Там децата отиват със специални таланти и предварително, разбира се, имат подготовка по солфеж, по пеене. Оттам нататък слизат едни прекрасни 5 години, в които всяко едно дете има възможността да се докосне до историята на нашата българска народна музика, независимо дали са инструменталисти или пък певици. Но България има различни фолклорни области, в които всяка една фолклорна област ние изучаваме, и то детайлно изучаваме. Разбира се, ние учим от старите певци, които са основоположници, от различни сборници и литература, която преподавателите ни казват. Така че там е едно много интересно обучение. Имаме много музикални предмети, които ни помагат за нашето развитие, но така или иначе това е един период, в който и етап, в който аз пораснах много като музикант там. Там се научих дълбоко да обичам народната музика, различните стилове пеене. Виждаш кое ти е по-удачно за пеене, кое не е толкова по-удачно, но така или иначе завършваш с едно така хубаво обогатяване и израстване на тебе като личност, като човек и с много приятели, разбира се, които остават за цял живот. Колеги и музиканти. Но аз сега бих могла така много накратичко да разкажа и да изпея нагледно някои така интересни орнаменти и стилови особености, които сме ги, разбира се, сме ги учили в училище. Например, една от любимите ми фолклорни области е странджанската. Разбира се, аз всички обичам, но с много голямо удоволствие ще ви изпея една песен, която много обичам. Тя е емблематична, Калиманко Денко. За първи път съм я чула от Янка Рубкина, нашата голяма странджанска певица. Така че сега чуйте нагледно. Калиманко Денко, Манду Мари, Убава, до сега си ми това е един характерен елемент, който така се застъпва много силно в странджа. Въпросното леене и специфичните орнаменти. Разбира се, всичкото това нещо, което сега ще ви изпея, е направено и разработено в едни такива специални вокализи, които се казват. Те са много полезни за певиците, които, през които и ние сме минали, разбира се. Така че етапът на обучение е много интересен. Сега ще ви изпея също граулското пеене. Граулското е едно от най-трудните, защото там много трудно се записва като ноти. И общо взето по-голямата част от предаването на песните в граулското и в шопската фолклорна област е слухово. От уста на уста, от жена на жена така се предава. Много е трудна дешифрацията. И така, една граулска песен. Елено, чедо, елено, едно ми чедо на мама. Мамина още тази
Батина. И мамина. Още татина. Сега с тази песен има много интересна случка. На държавния изпит, това е моята фолклорна област, която трябваше да подготвя Граулската, нали, с две граулски песни на нашата голяма известна певица Павлина Горчева, при което изпявам песните, нали, комисията ми пише отлична оценка на държавен изпит, но в скоби отзад гласа ви не подхожда за тази фолклорна област. При което така или иначе тези песни останаха мой фаворит, мои любими, и до днешен продължавам и да ги обичам, и да ги пея, и да ги преподавам. Родопската фолклорна област е моята родна фолклорна област. Тук съм родена и, разбира се, така имам най-големи познания в тази посока. В Родопите има два типа пеене. Едното е това, което е стил Валя Балканска, Надежда Хвойнева, наши големи изпълнителки. Има и обаче един друг тип много специфично пеене, което е много малко има последователи в тази посока. Нейният основоположник и първа певица, която е записвала такъв тип песни, е Радка Кушлева. Нейната сестра всъщност е мой личен преподавател, за който съм така много щастлива да се докосна до този тип специфична музика. Радка Кушлева записва много песни на българо-мохамедани, така наречените помашки песни. Нейният стил е много труден. Това, което така е много характерно за този вид пеене, че то е тихо, фалцетно и е много силно орнаментирано. Много орнаментика има. Едно време, когато жените се събирали на така много жени на едно място, за да работят така наречената седянка, не им е било позволено да пеят силно. И тогава това, че са пяли тихо, в един момент е дало възможност за много богата орнаментика. И оттам много песни, които са съхранени, те почти не могат да се предадат, не могат да се изпеят. Много малко са певиците, които съхраняват и предават в този стил. Аз имам обаче щастието да бъда един такъв последовател и да съхраня част от тези песни, макар и малка част, разбира се, но много съм щастлива, например, да разкажа за Кожелю. Има още няколко такива песни, които много така си приличат, но ето, например, една такава песен с орнаментика. Зора се мале, за зорила, не е зора мале, като намирам тези песни за едни от най-красивите, които съм чувала и съм пяла. И също мога да кажа, че така като човек, който съм живяла и пораснал там, хората в Родопите са много мили и добри хора. Това са били едни планински условия, в които са се научили да си помагат едни на други. Като цяло песните там са изцяло за любов. Много малко се говори за работа. Предимно за любов. Така че за мен те си остават едни от моите любими. Да разкажа малко за моята скромна колекция от плочи. Тя е моя гордост, защото е събирана 3 или 4 години.
Оказва се, че не е толкова лесно да събереш плочи на наши стари изпълнители. Има много плочи, които са подарени, има много плочи, които сама съм купила, но едни от най-любимите ми сега да споделя. Това е на Магдалена Морарова, това е пиринска певица, песни от Банско. Много харесвам нейната музика, в момента даже и звучи. Има още една плоча, която много обичам, тя е на Костадин Гугов. Това е една примерна плоча, но той има много издания, много, много музика. Костадин Гугов, също от Пирин. Също любими плочи са ми, ви разкажа малко за моята учителка. Това е плоча на сестри Кушливи, една уникална плоча. Това е голямата родопска певица Радка Кушлива. Ето е моята преподавателка Анка Кушлива, с която ме научи да на много така много хубави неща съм пяла, докато учих в музикалното под нейно ръководство. Така че има още много плочи, с които мога да се похваля, но имам и Пазарджик, и Тракия, и автентични. Автентичните също са ми любими много. Това е Златния фонд на българската национална музика. Те са няколко плочи. Мисля, че са три. Аз имам само двете, третата не успях да я намеря. И така, тук отдолу са само инструментална музика на различни народни оркестри от самото им създаване. И така. Пета и шеста година Малка Мома беше чут от моя диригент на хора във Филип Кутев, Георги Генов. Той я хареса много и реши, че ще направи един хубав аранжимент на песента в мое изпълнение, като в средната част той вкара и своя авторска част. Така песента беше записана успешно в първо студио на Националното радио, след което 7 години малко по-късно тя така заля интернет пространството и започнаха да проявяват голям интерес към тази песен. Малка Мома е една от малкото български песни, която влиза в холивудски филм с актьор Джейсън Стейтъм и се казва Колибри. Разбира се, има и много други музиканти, които са я чули, идвайки в България на концертите, те ме потърсиха, за да се запознаем. Една от групите беше Massive Attack, Джо Стоун дойде специално заедно, така даже дори имахме възможност да попеем заедно. Имаше и така една покана от страна на Фли от Red Hot Chili Peppers, но не успяхме да осъществим срещата по един или друг, по една или друга причина. Така или иначе, Малка Мома има своя път и съм много щастлива, че така е чута и видяна и оценена. Вокално студио Нуша съществува от преди 5 години близо, като то стартира с една обява в интернет за това, че така вече искам да събера хор от момичета, с който да започнем да работим. Първите 6 момичета се обадиха и така стартира
студиото с тези 6 момичета. Малко по-късен етап започнах да преподавам на малки дечица, започнаха да се събират и някъде година, година и половина, две, може би, след като вече започнах да работя усилено с малкия хор, дойде една прекрасна песен, която ние изпяхме, Крива коза, на който композитор е Николай Пеев, при което с тази песен стартирахме и нашия проект първи, записахме нашето първо CD, Крива коза. Така хора започна да се увеличава във времето, в годините. Много дечица дойдоха за, нали, с желание да пеят. Така вече от един хор, от големи каки, вече стават три хора. Малката Нуша, средна Нуша имаме и голяма Нуша има. Защо Нуша? Нуша е име на една прекрасна жена, която живя, за съжаление почина. Тя беше женена за японец и с нея, нашето приятелство с нея датира от близо 30 години. И тя почина, за съжаление, за което така много, до днеше много съжалявам за това. И тя е един прекрасен човек. Във времето, в което ние се познавахме, аз станах свидетел, когато тя изключително много със своя съпруг помагаше на наши български хореографи, музиканти, изключително много спонсорираха българската ни фолклорна музика. В процес на 10 години те влагаха инвестиции и средства и записваха автентична музика фолклорна, която пък връщаха, защото те работят и са основатели на един танцов състав Детелина в Япония, и много ревностно тя съхраняваше българската ни култура и преподаваше, разбира се, там. Всяка година пък връщаха японци на гости в България. Когато почина, на погребението и си дадох сметка ясно и така реших за себе си, че ако някой ден реша да направя нещо свое лично, може би ще го кръстя на Нуша, защото нейното дело заслужава да се чуе, да се разкаже. В крайна сметка, основната идея на Нуша е, че всяко младо момиче, което по един или друг начин живота е протекал така, че тя е искала да пее, пък не е успяла да пее, не е успяла да се образова музикално, да има тази възможност, този шанс при нас в Нуша да се развива. Крива коза окривена прешоле, ела, ела, прибери я троене. Крива коза окривена прешоле, ела, ела, прибери я троене. Крива коза окривена избегала от терема, кьоска капе скача, бута сума това пулка. Ни се води, ни се кара, ни с дома, ни си улара, дъвче пласкарови, чупи себе си се цупи. Ела, ела, троене, завърши я троене. Джама настои от кърти дама, в църквата огри затвора, няма и чумора. Ела, ела, трояне, завърши я трояне, прибери я трояне, мира да настане. Ела, ела, трояне, завърши я трояне, прибери я трояне, пусто да остане. Крива коза окривена прешоле, ела, ела, прибери я трояне, крива коза. Щастие, мое щастие, хор Нуша изключително много се радва на внимание от хората от чужбина. Ние
Работим сега много активно с Звездан Ружич, един прекрасен млад джаз музикант, пианист, с който вече за трети път или може би за четвърти ще се върнем заедно да направим съвместен проект. Хор Нуша пътува, имаше щастието да посети Япония. Ние обиколихме и страни, държави в Европа. Имаме много посетени фестивали, конкурси, имаме много награди. Ето, например, една от наградите, тя много интересна. Това е една наша награда, Златната мравка, от Мини Арт Фест беше в София тук. Много така специално участие за Нуша беше и това беше отразено подобаващо. Например, това е първата награда на Нуша. Това е 2014 година, юни месец, Международен хоров фестивал в град Балчик. А това е най-скорошната ни награда. Тук хор Нуша получи първо място Орфеевите таланти 2018. Това беше голяма радост за нас. За тези няколко години, в които ние се развиваме, доста ноти минаха през нас. Доста музика изпяхме, но хор Нуша може да се похвали с това, че специално се пише за него. Може би тук е времето и място да благодаря и на композитора Георги Андреев за времето, в което той отделя, за да може да пише и да пеят децата. Благодаря и на Николай Пев, който с много любов и старание работи също и пише много активно за състава. За мен е най-ценното тук в тази работа е, че се създават специално направени песни за хора, за гласовете на момичетата. Нали? Не пеем песни, които вече са направени и са ги пяли няколко хора, но по-скоро ние сме като работилничка, от която излиза музика, авторска музика, автентична музика, но ние винаги се стараем да бъдем различни. Така се случва и с малките и с средна Нуша. По същия начин с малка Нуша, например, ние издадохме един диск, който успяхме да се преборим и да го направим подарък към всичките музикални школи в България, към всички преподаватели. Ние направихме страхотни, издирихме стари детски песни, имахме страхотни аранжименти към тези песнички и всичкото това нещо беше подарено към всички български деца, за да могат да се обучават и да се развиват. И така, вокално студио Нуша, доколкото можа, макар и със скромни сили средства, успя да подпомогне колкото можа тези преподаватели и в тази посока децата да се развиват. Надявам се това да е нашия старт, да имаме още такива проекти, защото видях, че е добро и преподавателите много се радваха за тази възможност. Тази картина е много специална изработка за вокално студио Нуша. Нарисувана е от една моя приятелка, която е художничка и е вдъхновена от музиката на Нуша. Тя е нарисувала, докато е слушала нашия диск Крива коза и е така вдъхновена от това, което е чула. Интересното е, че ние с нея нямахме предварителни оговорки как точно да изглежда картината. В моята представа беше точно по този начин с младо момиче, защото духа на Нуша е точно това, е младия дух, изразява и олицетворява и, как да кажа, ентусиазма и любовта към фолклорната музика. И ето, тя по същия начин го е изрисувала и го е усетила, така че за мен това е изключителен подарък като произведение на изкуството и много се гордея с нея. Общо взето съм работила с двама страхотни джаз музиканти. Говорим в Европа. Единият е Шай Майстро, другият е Звездан Ружич. И двамата ме намериха по интернет. Връзката стана лесно. Още взето малко бяхме на доверие, но в крайна сметка нещата се получиха много, много добре и между Шай, и между Звездан. Изключително ми е любопитно. Не съм затворен в тази посока да експериментирам. Работата ми с тях доста ме обогати.
с което никак не е лесно да се работи. Общо взето да работиш с джаз музиканти си е много, много сериозен, как да кажа, много сериозна музикална култура трябва да има и опит, и много неща се четава, за да може да работим спокойно. Трябва доста така голям опит да имаш. Един така мой много специален етап от моето развитие като музикант и певица е присъствието и работата ми с Николай Пеев, композитор и китарист. Той написа много, много специална музика за мен, за моя глас специално, за начина по който аз пея и музицирам. И мисля, че създадахме много красива музика. С него записахме няколко албума. Единствена, след това дойде джаста праста, сега сме пак в процес на нови замисли за албум, но как да кажа, като че ли работата ми с него е най-прецизна и задълбочена, най ме разгръща като творец. Мисля, че още има какво да кажа, какво да изпея, какво да изпълня. Сега, например, предстои един много интересен концерт, в който Ники ще направи аранжименти за штрайх квартет с китара, кавал и глас.
Очаквам го с нетърпение, защото това ще бъде ново и за мен. Друга моя голяма любов е християнската музика. В моята църква, където я посещавам вече близо 20 години, сега от няколко години водя един хор. Хор от млади майки, млади момичета, с които съм пораснала там и с които сме си изгледали децата. Освен музиката ни свързва и изключително силно приятелство с тези млади майки. Но така или иначе екипа, който стои зад мен и като аранжименти, и като композитори, са изключително специални хора и те с много старание и любов отново създадоха много музика за този хор. Иванка, това е любимия ми аромат от детството. Ми напомнят най-хубавите детски години. Българска роза. Да, българска роза. И в офиса, докато преподавам на децата, когато съм доволна от някоя детенце, винаги получава капчица от аромат от розовото масло. Това е една от най-красивите ни хубави козметики български. Обичам. Тук има страхотни пафти. Ела. Обичам пафтите. Красиво. Може би с роклята да погледнем, за да видим кое най-удачно стои. Тези също са много хубави отдолу. Коланчета предлагаме. А и колани везени. Пафтите, бижута също може да се комбинират. Да. Лици. Супер, супер. Лек ден, лек работа. Дали фолклора може да живее и в съвремето? Ами, аз напоследък наблюдавам така едно възраждане в тази посока. Както и в танцовия фолклор, така и с музиките, с музиката и с народните певици. Но при мен аз малко по-особено мисля, защото българският фолклор, според мен, той трябва да бъде запазен такъв какъвто е. Но не изключвам и варианта, ако, примерно, някой реши, че може с по-съвременен инструмент или по-съвременен аранжимент да вплете. Има много успешни опити в тази посока. Просто аз съм такъв тип човек, че обичам изкуството такова, каквото е създадено и предавано. Не изключвам. Харесвам и по-съвремени варианти с по-съвремени аранжименти. Аз лично, моето разбиране, такова и в вокално студио Нуша, е, че хора пеят така, както преди певиците са пяли. Вярно, по-различно, защото това са млади момичета, те не са професионални певици, но все пак по някакъв начин се опитвам да го запазим така, както е бил. Mm-hmm.
Това не е точно тяхно решение, защото те пеят от както се помнят, те пеят от деца. И моя голяма мечта беше, възпитавайки ги в тази посока да обичат българската народна музика, да ги науча да пее, все пак аз съм певица, и един ден, когато пораснат, да пеем заедно. Моята мечта се сбъдна. Те вече са големи, едната е на 18, другата на 14. Ние успяваме вече да правим три гласи, и то на много така професионално ниво, за моя радост и щастие. Самите те двете учат в музикалното училище. Едната е с контрабас, другата е с виола. И музиката, разбира се, там тяхното обучение изключително много ги обогатява като такива, като музиканти. Какво да кажа? Вече ако направя една такава разносметка за 20 години на сцена, даже 23 като солист на ансамбл Филип Кутев и музикант, мога да се похваля, че почти навсякъде по целия свят съм обиколила. Пяла съм в най-големите зали. Видяла съм невероятни моменти съм имала, в които съм виждала богатството и красотата на света в всички аспекти. Прекрасни моменти съм имала. И като концерти, и като отношения. Но уверявам, че всъщност моето щастие и любов е моя хор Нуша. Моментите, в които споделям с тези деца, концертите, с които имам с тях, те са моята любов. Не само защото моите деца там пеят, но и защото, не знам, някак си Нуша има много особен дух. Наистина, моята голяма любов са концертите с тях. На тези концерти не грея аз, в смисъл не съм аз солиста. На тези концерти децата са напред. Но удовлетворението, което получавам от нашата съвместна работа и възможността да мога да помогна и да покажа изкуството, каквото е на сцената, поне мъничко, да го преживее, това за мен е всичко. Не извън се.
Здравей! Здравей!